Здравей! Подготви се за кратки утвърждения за тонус и енергия през целия ден. За целта се настани удобно и поеми бавно дъх. И бавно издишай. И още веднъж. Позволи на тялото и на ума ти да се настроят към този момент. И нека да започваме. Аз съм тук. Аз съм буден. И съм напълно присъстващ в този ден. С всяко вдишване в мен навлиза свежа, чиста енергия. И с всяко издишване освобождавам умората, напрежението и тежестта. Тялото ми знае как да се събужда. Всяка клетка в мен се изпълва с живот. Усещам как енергията започва да тече свободно в моето тяло. Днес избирам да се чувствам жизнен. Избирам тонус, лекота и движение. Избирам да се грижа за себе си с внимание и уважение. Моят ум е ясен. Мислите ми са подредени. Фокусът ми е стабилен и спокоен. Имам достатъчно енергия за всичко важно днес. Имам сили да действам. И имам вътрешен заряд, който ме подкрепя. Слушам тялото си. То ми говори ясно и мъдро. Давам му това, от което има нужда. Движение, въздух, вода, почивка, радост. Дишането ми е дълбоко и пълно. И с всяко вдишване се зареждам, а с всяко издишване се освобождавам. Чувствам стабилност в краката си. Сила в тялото си. Живост в ръцете си. Светлина в гърдите си. Енергията ми е естествена и балансирана. Не се насилвам и не бързам. Движа се в собствен ритъм, който ме поддържа. Позволявам си да бъда ефективен без напрежение. И мога да правя нещата едно по едно. Всичко се подрежда. Днес съм буден за красотата около мен. Забелязвам светлината. Забелязвам цветовете. Забелязвам малките неща, които ме зареждат. Усмивката ми идва лесно. Настроението ми се повдига естествено
и вътрешната ми енергия е жива и топла. И ако усетя умора, си давам пауза. Ако усетя напрежение, си давам дъх. Ако усетя застой, си давам движение. И зная, че енергията ми се възстановява бързо. Защото тялото ми е интелигентно и то се саморегулира. Дори в натоварен ден в мен има спокойствие. Дори в динамика в мен има баланс. Дори в предизвикателства в мен има сила. Позволявам си да се чувствам добре в своето тяло. И позволявам си да се чувствам енергичен. Позволявам си да се радвам на движението и действието. Като днес не се сравнявам и не се притискам. Просто съм тук и давам най-доброто, на което съм способен. С всеки час от деня се чувствам все по-събран, все по-жизнен, все по-в тон със себе си. Аз съм в синхрон с деня, с ритъма му, с възможностите му. И приемам това, което идва с лекота. Действам, когато е време за действие, и почивам, когато е време за почивка. Енергията ми тече свободно, нищо не я блокира и нищо не я спира. За да се чувствам жив, стабилен и добре в кожата си. И сега бавно поеми още един дълбок дъх и бавно издишай. Но запази това усещане, този тонус и тази вътрешна светлина. Тя е с теб през целия ден. Усмихни се и с готовност поеми деня. Прекрасен ден ти пожелавам.